Приказките на Хели. Приказка за лек инцидент с парна баня. Някога много отдавна, когато целият свят бил още млад, животните обичали да се събират на топлите гейзери високо в планината и да си правят парни бани. Там ходели всички и понеже били много, имало строго определен ред, по който се влиза в горещите езерца и още по-горещите парни пещери. Динозавърът бил много любопитен и също поискал да опита какво е усещането да се потопиш в горещите извори на планината. Когато пристигнал там, видял, че навсякъде има табели и знаци. Той бил много възпитан и попитал мъничко зайче дали може днес да влезе. Заекът го огледал от глава до пети и понеже му завиждал за красивото оперение, въздъхнал. За съжаление, днес е понеделник, в понеделник не е разрешено за пернати животни да влизат в гейзерите. Динозавърът се разочаровал, но понеже бил възпитан, си отишъл. Върнал се на следващия ден и понечил да влезе в един от гейзерите, но хитра маймуна го огледала от глава до петите и възкликнала. Не. Днес е вторник и не е разрешено за животни с големи крака. Големи крака? Динозавърът огледал своите нозе и видял, че те наистина са големи, затова отдръпнал се и направил път на маймуната. Тя се настанила удобно и повече не му проговорила. Динозавърът си отишъл, но на следващия ден отново се върнал. Не. Днес е сряда и не е разрешено да влизат животни, които имат само 3 пръста. Така казала една котка и динозавърът отново си отишъл. На последващия ден било същото и на последващия ден отново. Така цяла седмица животните го разигравали и никога не идвал неговият ред да се наслади на горещите води на изворите. Бил прекалено пернат и перата му били прекалено дълги или пък прекалено красиви, бил прекалено лилав и така нататък. Те винаги имали извинение да го прогонят. Видял, че се отнасят нечестно с него и решил да им погоди номер. Забил една табела, че долу в подножието на планината има събор на всички животни и ще се направи класификация кой какъв е. Абсолютно всички, които се наслаждавали на гейзерите и парните бани, намерили това за повече от прекрасно и искали да бъдат записани в тази голяма книга. Колкото по-напред в списъка, толкова по-добре и затова втурнали се всички към подножието на планината. Когато пристигнали там и не открили никого, заекът веднага поел нещата в свои ръце. Извадил една голяма дебела книга и побързал да запише себе си пръв. Заек! Красиво, пухкаво животно, което всички обичат. Щом гейзерите и пещерите се опразнили, динозавърът се оказал съвсем сам и се зарадвал, че така ще има повече място за него. Потопил се в едно топло езеро и започнал да се наслаждава. После отишъл на топлите водопади, които извирали някъде по-нагоре и се стичали от скалите. После влязал в горещите пещери, където топлината и влагата били изключително приятни и успокояващи. Навсякъде той виждал табели, на които пишело не повече от 5 минути, или пък влизаш и излизаш, и дори абсолютно забранено за пернати, но не се съобразявал с тези табели. Той вече знаел, че всички тези забранителни табели си ги измислят няколко животни, за да може винаги да са с предимство пред останалите, и затова не спазил нито една от тях. Докато се къпал в една от горещите езера, една врана прелетяла над него. Не искаш ли да те включат в голямата книга? Няма такава книга. Аз си го измислих и останалите се вързаха. Сега всички езерца и парни пещери са само за мен. Истина е. Побързай да те запишат преди да свършат страниците. И не стой толкова дълго в горещата вода. Нищо прекалено не е хубаво. А динозавърът отвърнал. Толкова много чаках, че ще стоя колкото си искам.
Динозавърът се засмял и си помислил, че враната иска да го измами, точно както правили всички останали. Но като минало известно време, решил, че все пак ако някой е започнал да пише такава книга, е по-добре и той да е в нея. Все пак бил един от най-големите, най-силните и най-красивите в целия свят. И това трябвало да бъде записано. Но още щом излязъл от горещата вода, видял, че перата му започват да падат. И колкото повече ги приглаждал и вчесвал, те толкова повече се скубели и падали. Той разбрал, че може би малко е прекалил с горещата вода. Вървял и цъкал с устни, докато гледал как отлитат. Ядосвал се, говорил им да потърпят малко, да не се отказват толкова лесно от него. Но перата му продължавали да се скубят и да се ръсят по земята, докато не паднали почти всичките. Той ги събирал по земята, но те били толкова много, че се наложило да избира кои са по-красиви. Много се старал, разделял ги на купчини и почти бил готов, когато вятърът духнал и ги отнесъл всичките. Нищо, казал си динозавърът. Нали пак ще пораснат? Другите животни много добре знаят колко много пера имах и колко бях красив. Нали, тъкмо заради тях не ме пускаха в топлите басейни. Когато пристигнал, се наредил на опашката и зачакал. Дошъл неговият ред и зайкът го погледнал. Тъкмо на време дойде. Остана последният ред от последната страница. Зайкът видял, че перата на динозавъра ги няма и веднага се възползвал от това. Зайкът бързо записал: Динозавър. Голямо плешиво животно без козина. Динозавърът надникнал какво се записва за него и веднага се обидил. Но как? Аз имам една от най-красивите оперения. Перата ми са не само възхитителни, но изключително дълги, големи, пъстри и пищни. Не може да пишете за мене неща, които не са верни. Ами като имаш толкова големи и пищни пера, тогава къде са? Динозавърът вдигнал рамене. Паднаха при един неочакван и лек инцидент с парна баня, но все те пак ще пораснат. Ние не можем да те запишеме по преразказ. Ти какво мислиш за себе си? Ние сме описали тук всяко едно животно според това, което сами видяхме. А така като те гледаме, ти имаш точно 3 пера. Едното перо от главата на динозавъра се откъснало и паднало на земята. Поправка! Ти имаш само 2 пера. Но как? Динозавърът се просълзил. Това било обидно. Аз съм изключително красив. Аз просто бях на почивка. Имам си пера. Зайкът се съгласил и до края на реда дописал: Динозавър. Голямо плешиво животно с едно единствено перо на главата. Но как? Поправи го! Не може! Вдигнал рамене зайкът. Редът свърши. Каквото е записано, това остава завинаги. Динозавърът толкова се обидил, че се обърнал и си тръгнал. Той чул, че другите животни му се смеят и се обидил дваж повече. Разбрал, че това отново е нарочно. И до днес никой още не го е виждал. Затова, деца, има значение как се държим с другите. Не е никак красиво да се държим нечестно, защото винаги накрая някой остава разплакан. А кой знае, може повече никога да не ни проговори. Затова бъдете мъдри, сърцати и много добри.